няколко думи от мен, така да открием събитието. Значи, от март месец аз бях поканен от председателът на управителен съвет за длъжността спортен директор. Спортно-технически директор, да е точно да. С ясната цел да надградим предни години. Така че първото нещо, което се взехме е да по някакъв начин мъжкия отбор да се подсилим с човек, който млад, перспективен, амбициозен, да може да бъде полезен на клуба, както клуба на него. Затова първият човек, за който се сетихме, беше Георги Чириков. Радвам се, че така се договорихме, приел условията на клуба и се радвам, че за напред ще работим заедно. Така че искам да представя моя старши тренер на Черноморец, Георги Чириков. Ако имате после някакви въпроси, това ще говорим, така че давам думата на Георги. Здравейте от мен. Всички се познаваме, виждали сме сега. Приятно ми е, че отново се виждаме така на вече по работа, както се казва. Благодаря на Слави, той знае най-добре, че разговаряме от доста време. Не че толкова пазарлък се направи, не далеч съм от тази мисъл, но разговаряхме по различни теми и стигнахме до така, аз лично до тези се стигнахме след месец разговор, че е време така да се опитам. Естествено гаранция няма никъде, но да се опитам максимално да помогна на клуба. Така, бях и свободен, нали? И съм свободен от зимата и реших да приема. Естествено, че се запознах през този месец с така да кажа, с състоянието на отбора, на клуба. Върдолу ми е ясно всичко. Не всичко, естествено, като спортно-технически, защото все пак не съм работил с тези хора и с ръководство, включително, че първо се опознаваме, но не е това най-важното. Важното е целта, която ме обединява, която ми се обади Слави, така разговаряхме на дълго широко много пъти за всички тези работи, които те първо предстоят и какво трябва да се направи. Да ви кажа честно, много работи мога да кажа и ще гледам да спестя някои работи на вас. В последствие ще се виждаме, надявам се, с добри поводи да коментирам. Ще имам така желанието да се виждаме, не толкова често естествено, но да коментираме, да запознаваме дори и малко останалата футболна общественост, за съжаление. Да възобновим някакъв интерес към спорта, към футбола в частност. Защото това, което виждам след, знаете, аз 10 години така не живея в Бургас и прибирайки се всеки път виждам всяка година, че работа става все по-добре. Говоря като футболна общественост, като интерес. Като всяко едно отношение, положението ни върви на добре, което е жалко, за съжаление. И надявам се с някаква част да помогна от това да стабилизираме оправдание тук нататък от мен, ръководството е ясно. Футболисти е забранено. Думата е влизане в група. В Б група, естествено, и А група е ценно, това е по-далечно бъдеще. Това е основното. След това е втората точка, е стабилизиране в школата, където аз се ангажирам също с да участвам в процеса, когато мога и когато имам някакво време извън мъжкия отбор. Да помагам с тренировъчния процес. Не го казвам само на приказки, но ще го и направи и ще разберете, Бургас бързо се разчува за работа, колкото виждате. Затова
Там ще помагам също. Който иска да се съобразява, го казвам тук, съобразява, който не, както се казва, прав на път, в крайна сметка. Тук горе-долу това, което разбрах за последните години, е горе-долу сме го превърнали на сиропиталище за няколко човека и за няколко така близки се, познати и така нататък, но това нещо не струва, че трябва да приключи, ако искаме да правим нещо. Аз обещания и на Славя съм казвал на хората в ръководството, че обещания какво мога да дам, освен да че ще работя сериозно и отговорно. А вие тук да ме познавате голяма част и знаете, че съм такъв човек. Максимално ще приложа знания, които съм научил последните 10 години като тренер в, знаете, след най-добрият тренер в България съм се учил, след сам съм бил също. Така, имам претенции, че нещо разбирам. Ще гледам да го приложа максимално отговорно и сериозно за резултати. Естествено, че това са най-важната част, в крайна сметка. Но сега гаранция естествено ще не мога да дам, защото в момента не мога да ви отговоря колко футболиста, какви футболисти ще идат, с какъв състав ще сме. Но това имаме наченки и тук искам да отворя една скоба да благодаря на всички бургазги, които за сега са отзовали да се върнат, като Венко Филипов, Цецо Филипов, Петю Патя, Живко Петков, Стойчо. Това са хора, които има наченки. Не говоря, че са подписали, да не бъркаме. Мисля, че само Венко, нали? Да. Венко Филипов и Цецо са първите, които се отзоваха. Бургазли, хора, които са наши момчета. Надявам се те да отворят вратата към други, които споменах. И естествено, аз съм се концентрирал върху това да върна максимална част, част от футболистите, които са бургазли, които са извън бургаз, са били. Също малко чекат венци, като Дросев имаме разговори. Тоест, има някаква част, която е положително настроена за това, което ще направим. Има и хора, които за съжаление предпочитат по-горно ниво и им си има право, естествено, това си тяхно право. Но надявам се да убедим тези футболисти, защото без тях нищо не може да стане. Аз им казвам и на тях, че ти Маурино да дойде, който и да дойде. Вие не поемете ли като футболисти отговорността да се върнете и да помогнете на града си, на отбора? Няма какво да се случи чак толкова. По-различно от миналите години, защото без футболисти основната част, без ресурса и естествено и финансиране, и тренерството е много важна част, но те са основната част, която трябва да дърпат кърпите. И с футболисти, които ще останат от миналото година, които преценя, в крайна сметка ще се надявам да направим един отбор, който да така да доминира и да покаже така добър футбол за тази група. Не съм много запознат с тази група и те първо така се отварям очите да видя за какво става въпрос. Но тръгвам с надежда, че можем да променим във всяко едно отношение клуба. В утрешния ден аз, който и да е тренер след мен, да знам, че ние сме направили нещо положително. И как да ви кажа, да има някакво приятно чувство. Сега пак ви казвам за резултати. Най-важното е това, но в момента ми е трудно да говоря. И всеки матч от тук нататък ще се играе за победа, това е 100%. Без значение, защото има едно чувство, това, от което съм изгледал част от мачовете. Имам чувство, че футболистите до сега голяма част са играли по дома, навън каквото стане. Това е въпрос на менталитет и от сега от тук през тази трибуна предупреждавам всички футболисти, че такъв филм няма. Навънка и вътре ще са едни и същи, ако не, за съжаление, ще седна до мен, както се казва. Затова те да са подготвени да играят за всеки мач да победа. До където са възможности, естествено, максимално тяхните възможности. Никой не иска чудеса. И още взето апелирам последно, което искам да кажа. Може би трябва да е първо. Подготвени са доста мисли, които иска да ви кажа. Апелирам да само обединение, говоря
футболни хора, фенове. Не говоря само фенове на Черноморец, говоря фенове на бургаския футбол. Вие като журналисти, бизнес да не говоря. Имах срещи с много мои приятели, бизнесмени, има част, които им благодаря. Нямам право да споменавам на които ще помагат. Всеки с който може. Имаме още срещи и в това отношение гледам да помогна, защото парите никога не стига в футбол, за съжаление. Общината, така също апелирам, тук сме в сградата всички, да се убедим кой каквото може да помага. Защото това е много важна част при съобединение. Можем да постигнем нещо. Дори на, така, на по-низко ниво се изкричим по-горе. Все това ще мисля. Но без да се обединим и без да гледам позитивно, трудно ще стане. Това е истина. Гледайки, вие знаете по-добре от мене, вие сте тук. И знаете, така последните години, какво случва с нашата футбол, незаинтересованост, всяко едно отношение. Което, да ви кажа честно, където и България да отидем, и където и да съм, да отида, хората не могат да повярват, че Бургас няма професионален футбол. Което е, да не кажа, най-малкото е срам. Мен ме е срам и затова една от причините да се върна да опитам да върнем поне в две група отбор. А оттам нататък ви казах, ще мисля. Затова обединение. Готов съм и през община с бизнес. С хора, които аз съм говорил, са готови да седнем, ръководство, да седнем да разговаряме на всяка една тема, свързана с футбол. Това ви казвам, че футбол обединява и е смешно да е срамно да нямаме отбор. А виновните в крайна сметка сме ни, за да няма. Естествено и без финанси, ви казах, трудно се прави футбол, за съжаление. Това е от мен, ако имате нещо. Има ли яснота за зарядната подготовка, контроли, да, места на подготовка? Контролите са излезли в сайта на клуба, сега точно ще го объркам, ако ви кажа точно. Знам ли като дати. Подготовка се стартира 26 юни. Стартира на стадион Черноморец. Голяма част ще прекарам дом на Едор, който подготовката говоря, където доста добри условия в момента, това, което видях. Надявам се всички футболисти, които споменах, и те, с които ще останат, и още някои 2-3 момчета от вънка, извън Бургас, имам предвид. Сега да попълним една група, която да е конкурентно способна. Съжаление, футболисти, които най-много исках от вънка, говоря, предпочетоха така да се останат там, където са, което ме очуди много. Също едно нещо, което не мога да се обясня. Футболисти от така да искаш да се останеш посредствеността, не го приемам. Значи това говори за да смятате за какви амбиции имат голяма част от футболистите. България, мисля, това нали търсим постоянно, защо така, защо не. Съжаление, не искат да идват вече хората в Бургас, което това трябва да се промени. И това е наша задача, в крайна сметка, да променим, да са убедени с един разговор, че Бургас е, Бургас е магнит за както е било винаги, в крайна сметка. Преди, като чуеха Бургас, голяма част от футболистите идваха, както се казва, пешат. Сега е по различен начин и аз се убедих през този месец. Разговарях силно с над 20 играчи извън Бургас, които имам добро впечатление и добра информация, но от тях 18 отказаха, за съжаление. Не говорим тук за финанси. Говорим за най-вероятно за характер, за няма се представят точно. Не е толкова важно. Факт ти ви казвам. Не мога да се представя, че футболист, примерно, не обиждам градовете, но град, който е колкото половин комплект Бургас, и който футбол повече от две група са нямали, да не иска да играе в Черноморец Бургас. Това е някакси необяснимо за мен. И пак не говорим за финанс. При всички положения финанс са по-добри в Бургас. И перспективата е по-добра. Но фактите са такива. Казвам ви това, което до сега съм свършил за този месец.
Говоря ви за над 20-23 футболисти, които се разговарят. И това, това ме убива мене, защото не го приемам и много трудно се прави селекция. Така може би да, ако си в две група, най-вероятно това няма да е така. И затова трябва да направим всичко възможно за причин да станем отново магнита, който да привлича дори без големи средства да привлича играчи. Защото друг вариант аз не виждам. Не може да се издръсва едни пари за такива играчи, които не са толкова доказани, да ги привлечем, тук нямаме и това финансиране в крайна сметка. Всичко става въпрос за пари. И затова ще опитаме с местни хора, повече. Хора, които да върнем поне, да знаем, че са живеят с идеята и така са закърнени, както казваме, Бургас. И знаят какво е да така емблемата. И завършвам, че трябва да се обединим отново всички фенове на футбол, да покажем някакво обединение. Иначе това разделение, което слушам тук през годините, и може да съм крайно само акъли, професори много, а дори един билет не са се купили в последните сигурно 10 години. И това трябва да се го кажа. Казвам, пак ви повтарям, професор и много във футбола тук. За огромно съжаление. Получил съм десетки съобщения, а къде много. Но аз призовавам хората, фенове. Призовавам всички, които имат някакво мнение. Елате, подкрепете. Подкрепете отбор, подкрепете футбола с билет. От тук нататък най-вероятно ще има. Сме го обсъждали, но не сме стигнали, билети ще има минимално, но да покажем всеки един някаква съпричастност. Защото пак ви казвам, къде всеки дал? Всеки има мнение. Но както аз не ходя да давам акъли при вас и в общината или където да, така и акъли ще приемам само и критика от хора, които разбират от тази игра. Може да е крайно, но наслушах се на коментари на професори. Това е, за съжаление, типично наша черта. Има кой да ми дава акъл футбол. Елате, подкрепете спорта. Не говоря само за футбол, като говоря волейбол, баскетбол, тенис. Имаме 100 хиляди спорт. Това е. Казахте, че ще има входни билети в този контекст. Къде отбора ще играе мачовете си през сесента? Слава да говоря на този въпрос. Нищо се е променило от миналата година, така че ние си на дело на акациите. Продължаваме си там. Това, че се пусна някаква новина в медийното пространство, да, вярно е, кандидатстваме за концесия, но там всичко е документално още в зародиш, така че надяваме се да получим концесия, имаме планове за Долна Едро, но това е в бъдещето. Кога очаквате да получите концесия? Горе-долу времево? Има срокове, мисля, че в рамките тук на 2 месеца би трябвало да има резултат. А какви инвестиции планирате там? Ами на първо време планираме изграждане на изкуствен терен, който е така необходим за града ни, защото просто ни в града нямаме един терен, който е с нормални размери, стандартни за футбол 11, които да се използват през зимните месеци. Така че има варението на нашия спонсор, че ние ще изградим такъв терен при получаване на концесията. Така че там ще бъде първото. Имаме и много по-мащабни проекти, но всичко ще бъде крачка по крачка. Просто виждаме някаква перспектива да си създадем собствена база, която да чувстваме уют, която да използваме през бъдещите години. На стадион Черноморец за кога ще играете? Ами тук можем да си позволяваме да си плащаме наймите и консумативите поддръжки. Защото това е съгласец с голям ресурс, който ние влагаме в организирането на футбол, а не самия футбол. Така че... Има ли яснота за цената на билетчето? Не, не сме коментирали, просто тя ще бъде символична, нещо съвсем малко, лев, 2-3 макса, нещо това ще бъде. Целта е просто наистина да видим хората, че наистина идват да видят една продукция, идват да както беше на времето, идват да разпуснат, да погледат, да видят и да би, и да не би отбора, да подкрепят отбора. Само това е пътят да излезем от мисъл от това спонсорство. Очаквате ли да се върнат тия времена? 20 000 зрители, 15, 10? Просто трябва да сме, ние сме реалисти, ние сме непротивни в областите. Ние очакваме нещо наистина съвсем разумно.
ако идват на стадиона по 1000-2000 човека за начало, това ще бъде голям успех за нас. Но всичко ще бъде по-етапно. Знаем със сигурност, че не е първият матч, няма съм поен стадиона, но надяваме се с добра продукция, с добра организация в целия клуб, наистина да ни повярват и да идват хората гледат. Нещо в момента организацията, извинявам се, ако звуча като футболен професор, който дава акъл, но вие обявихте цел, влизане в професионалния футбол, в две група. И двамата сте били професионални футболисти. Не би ли трябвало първо да сте, ако не професионална, то полупрофесионална организация в Черноморец, за да може да победи всички аматьорски клубове в групата и да се изкачи в професионалния футбол. Нали, това е естественият път и така е. Какви компромиси няма да допуснете, за да осигурите тази организация? Трябва, че какво се закани, че трябва ще бъдат освобождавани едни кръгове, едни... Това и бъдат професионални клубове в тази група, но много не мисли така. Ще ви обясня кратко. Структурата в клуба за този сезон от сега ще бъде променена. От сега знаете, отбора се управляваше от правителен съвет. Клуба, айде не е отбора, клуба се управляваше от правителен съвет. Преди няколко дена, броени дни, управителен съвет, няколко човека да ни кажат целият правителен съвет, си подава оставка. Запознат е главният... който е човека, според мен, който трябва да определи толкова как ще бъде поводен. По първоначални данни него и като цяло, мога да ви кажа така. Главният човек, който ще взема последното мнение, последното решение, ще бъде главният спонсор, господин Васил Данев. Той ще взема решение, което ние на местно ниво, на спортно същество или на друго, не може да го вземе. Той ще взема главният решение. От там нататък, двама човека, които ще отговарят, е Добромира Стоилова, която ще отговаря документално, финансово, счетоводно, тя ще бъде човека. Аз и Георги Чириков ще отговаряме спортно чисто. Ние ще правим структурата. Мъжкият отбор, от детската школа, имаме идеи, имаме така, много така проекти, които искаме да реализираме, но всичко е зародиш, ще има към до момента, защото сте мисли. Но от тук нататък ще бъде така. Защото просто този модел за управителен съвет показва, че не работи. През годините, вече колко? 5-6 години, този управителен съвет на всеки 6 месеца се сменя. На всеки 6 месеца. Първо бяха 7 човека, после бяха 5 човека, никога няма един мислене, винаги има нещо. Така че, ще пробваме тази година и да видим така. Всеки ще носи отговорностите, всеки за който е в клуба. Така че, 6 месеца, ще видим къде вървим, нали, това посока. На края на годината вече ще направим цяла разметка, какво сме свършили, какво не сме свършили, какво сме можели да свършили. Така че имаме търпението, вие също имаме търпението, ще се постараем да възрадваме с продуктите.